Хайст, хора. Така, ние сега ще започнем с Джой, както винаги. Ще започнем чалендж да си купим на всяка 3 неща. Солено за ядене, сладко и нещо за пиене, което обича другата. И имаме... Ох, моля ти се, научи на всяка да си изберем нещо и не може да се гледаме, не може нищо. Да сега, дай сега аз да обясня на моя си влог. Така, твоето качество е доста по-добро от моето. Сега отиваме до Бурлекса, за да си купим... за да си купим неща и имаме челендж. Така, трябва аз да купя 3 неща на Кати. Едно за пиене, едно за пиене, едно за ядене. Не, 2 за ядене. 2 за ядене и едно за пиене. 3 неща. Сладко и солено и нещо за пиене. И имам 5 минути. Тя се отнася за същото за нея. Но трябва да са хубави нещата, за да не се пранкваме. Тук допреди малко се пранквахме и тя ми намаза една карамелена корабия и отдолу ми беше сложила чили сос. А ти пък ми направи сос, където е с яйце, люк сос и сметана. Да, и ти го изпи, така че... Да, мъничко, а ти пък... Ева лъчи. А ти пък изяде малко от корабийката. Да, ама знаеш колко люто? Още ми люти, между другото. Нали пифата? Ама то не минава така бързо. Ама ти така каза. И нямаше да пия млякото, че дето е свършило на 10 март 2025. Това е на дядо млякото, не моето. Аз съм мляко. Коя ще е първа? Нямаше ли едновременно? Добре, едновременно. Да, но не трябва да се спущаме, не трябва да си говорим. Имаме 5 минути. Да, имаме бюджет 10 лева. Да, имаме бюджет 10 лева. Забравих да кажа, че имаме бюджет. Да, и трябва да си смятаме паричките. Of course. Добре, значи едновременно, което е малко трудно. Да, много е трудно. Сега ще си вземем количка и ще се опитаме да сме тайни агенти, защото може да не се снима. Здравейте! Така, хора. Ето. Аз сега трябва да избегна Каталия и да й харесам нещо, което няма. Ще й хареса, трябва да й хареса. Отиваме при напитките, според мен, защото напитките са най-лесното нещо от трите. Преди малко се засекохме с Каталия. По принцип, ние мислим по-късно да играем на играта онази с бомбончетата. И между другото, тук има сладоледи. Така, хора, първото нещо, което й хареса. Видяха преди малко, нищо не видях какво държи. Преди малко й харесах тези бомбони. Струваха 1 лев. Така че сме много добре в бюджета. На себе си ще си избереш. Напитките и мисля да иззема нещо. В принцип вкъщи имаме в чах имаме фанта, една огромна плюс една миринда и сега не знам какво да и взема, просто е страшно трудно, тя харесва много неща и съм страшно трудно ми е. За това сега Бра! Така, хора, много съм зле, понеже току-що я видях как държи Орео. Аз мразя Орео, I hate Орео. Но тя ще си го яде и ще става за пранкове да слагам паста за себе. Доста е изтъркано, този ще зелен чипс, така че трябва да избера и нещо солено. Обаче сега се чудя. Какво солено?
се правих, че говоря на камерата, защото се разминахме с нея. И сега страшно много се чудя какво да избера, понеже мисля да заменя бомбон. Не. Хора, мислех да иззема бомбони меси, ама те са буквално повече от бюджета ми. Едните бомбони. Тук яко загазихме. Линд бомбоните буквално са 16,99. Може да бъде модна. Кутията Powerbox е стилна и ти носи естетични, свежи колоритки и огромни възхищения. Чудиш се как може да бъде твоя? Покажи своята Burlex карта и вземи стилна ретро-хладилна чанта за плажа, за пикника, за работа и още не са обстъпка и разнообразни цветове. Powerbox. Среща стила. Аз по принцип тези страшно много ги харесвам и ще ги взема на нея. Буквално 100% ми е избрала Фанта. А ние вкъщи имаме 1000 бутилки Фанта. Обаче смених бомбоните, които бях взела с ето тези горски плове. И сега е време спряла съм видеото. Съжалявам, че ме виждате така, но сега ще смятам. Според мен съм изглеждала около 6 лева. 8 макс. Така, аз съм готова и отивам да плащам. Ей така. Aqui чипсом, aqui чипсом. Вече отделни сметки ли? Да, отделно. Турбичка да давам ли? Да. Отделно. Е, отделно. На една турбичка ще ви ги сложа. Еми, ако се съберат. Как няма да се съберат? 8,47. Хора, Къде ще си ядем? тук ли да ядем? Тук някъде да седнем. Добре, айде. Чакай само да си запълня. Хора, аз разминих. Понеже мразя Орео. Как мразиш Орео, бе? Мразя Орео. Мразиш Орео. Мразя. Еми, Затова ги размени. Хора, буквално две от нещата ни не бяха еднакви, просто мисля, че аз си бях купила нещо с горски плодове, мисля, че и тя ми беше взела с горски. не, аз си взех с правко нещо. Аха, да, сега ще направим, аз абсолютно всичко, което тя ми взе, беше взела, Да, съм го и аз пробвала. ще направя. И знаете ли кое е тъпото? Сега имаме 2 чипса. Да, Един и Да, същи. защо си ми взела чипс? Можеш солече да ми вземеш. Солечи. Да. Значи, Това ще моята спестиш сметка беше повече. 8,33. На моя беше 8,77. Добре, значи тя е похарчила повече. Окей. Да, аз съм похарчила повече, защото Ореото е 4 лева. Оу. Аз мислех да ни взема бомбони Марсия, ама те са 12 лева. Може има... А Линд бомбоните, знаеш колко са? 16,99. Това ми е повече от бюджета. Да, И сега ще видим влоговете, понеже това ще Да, го качвам. ама аз бе Не е го обработено, гледах колко пъти. съжалявам. Между другото, аз не осъзнавах кога ми е спряно и кога ми е тръгнало. така, аз Бях съм супер някак объркана. направила калкулатор, защото 4 и още 3 и направо се обърках. Но, Да, я ти малко нещо. айде ще нося. Да. Мале! Горе, за лапша да изтърва и телефона, и турбичката.
Но беше много забавен experience, challenge. Да. Благодаря, че взе Ореото, веднага ме хвъркна идея. Да. Даже я сложих и на влога, казах. Аз знам защо. Ще кихна. В принцип, аз си взех Орео по принцип просто. Вау. Хора. Хата. Джони се наподобява както ти. Защото като снимам с телефон. Само да ви покажа нещо прекрасно. О! Окей. Let's see. Приятна, да. Уникална. Да, и аз трябва да мисля, че аз трябва да отключвам, защото е мой дом. Вие спомняш ли си преди 3 години как снимахме, как пробваме гримашенка? Не беше преди 3 години. Преди бе. Да. И си правихме гримашен, когато беше тренд. Да. И веки се ради нещо да работеше и ходих чули. Не си изпуснал. 1,50 беше останало вътре. В портмонцето. Колко пари са ми? Тук остави за полицей. Така. Връщаме се за красивия. Хора. Сега тук оставяме. И аз тук си оставям моето вълкче да се продължава. Добре, И на Джони тук малко по-натам. Така, два влога. Първо Джони ще си представи на мен нейната храна. Добре, първо да не объркваме радости. Да, моето е по-малко. Не намери големия чипс, така че... Защото аз го взех. Следния. Да. Така, Джони ми взела това малкото. Чипшен. Ето с малкия. Да, за мен. И това, за да играем играта с болите. Да, и аз за първи път съм взела Орео. Ще направим отделно видео шорт в YouTube. Така, това. Когато те са ми любимите. И за последно место, не на последно. Това най-много го мразя. Това е най-гадният вкус на Нести. Най-гадният, аз го мразя. Дай си го и си вземи прасковата. Добре, сменяме, аз им прасковата. Всичко си разменихме. Аре, дегустирам. Сега какво си Какво направи, бе? Хора, изпуснах. Изпуснах турбичката. Не, бе, нали си ги сменяме тези? Това е за теб. Защо, нали? Добре. Не си ги сменяхме. Да, добре. Да, ние си го сменим. Буквално, каквото ти взех на тебе, вече стана за мен. Да, освен чипса. Да. Да, така аз, това е за мен Орео, което променихме. Да, това буквално ми го беше взела на мен. Аз казах на Бога, че мразя Орео. I hate Орео. Вече Да, буквално как мрази Орео, бе? Ми мразя Орео. Хора, напишете в коментарите, харесвате ли Орео. За вас. Харесвате го. Не го харесвате, Хора, обърка. Така, ние сме си купили един и същи чип, само че аз си купих по-голем, защото тя обича. И на мен е купила по-малкия. Мама чипс и бейби чипс. Да. И Нести, когато на нас е почти всичко еднакво. Да. Нестито, една и също. Аз се чудах дали да купувам друг вкус краскове. Просто на друга марка. Аз се бях чудила много при напитките и си викам... Да, и аз се чудя. Аз си викам това на Friends, Грити. И аз това го гледах, обаче го бях пробвала в Търново и не ми хареса, така че добре, че не си го взела. Аз буквално си казвам, абе тя харесва Friends, харесва ли? Там имаш 4 вкуса и за това. Само 3 не съм пробвала, тях единия съм. Да. Така. И ще дегустираме. Аз го харесвам. Веднага ще ви дойде на ума изтъркания пранк. С... Амо мъничко само. Изтъркания пранк от 90. Така, сега ще опитаме. Добре. Така, кой ще опита? Първо искам. Това ще го оставим за шорт. Добре, за шорт.
Първо, аз този вкус не съм го пробвала сигурно от около една година. Аз съм го пробвала, дори май вчера го пробвах. И даже Затова си го буквално съм смених. го забравила вкуса и е време да го пробваме. И тя ще пробва прасковата, Да, която а беше взела на прасковата- мен. Аз прасковата обичам по принцип, но горските плодове винаги са ми на първо място. Така, праскова. Хора, не мога да се затворя. Аз така си го отворя. Моля да се отвориме го. Добре, ще ти го. Хора, имам един проблем. Не мога да отварям абсолютно никакви бутилки. И даже ако моите Да. приятели го гледат, сещайте се моментите, в които само съм ви карала Така, да отваряте водата. не си взимайте никога вода в Макдоналдс, защото един път и от KFC, защото един път отварям вода и не можех един час да се отвори водата, защото буквално с капаната капачка не може да се отвори, бе. Трябва това да се закуши, бе. Ще ми стрият с какаота. На ме па. Забравих му вкуса. 10 от 10. 10. Но трябва я... Така, да че го си го питам. знаем. Минимум. Така, хора, този чип Чипси, с чипса си го знаме. Този чип съм го пробвала минимум преди... Да, два дена. миналата ни среща за ме го Да, взели. буквално. Хора, И сега има още един чипс, ама той спря. Той вече... изядохме. Да. Затова си знаеш, че трябва да си вземе някакъв чип. Клас. Това... аз Още това- ме ръчи от бисквитката. Само чувстваш супер. Тогава ще не вземе мляко. Няма да си харча 5 лева за мляко. Ще мечите половината бюджет. Да, бе, два лева. Ето ще мляко. размине. Така, това е класика. Можеш да си взимаш от големия ръчи. Абе, я направо! И без това тук има половина място. Я го изсипи тук това. Защо? И без това имаме половината. Виж сега как ще се събере. Гледай, уе. Събра се. Даже има още място. Даже има още място. Да, и моето буквално аз останах с нищо, освен с Орео, където вътре на 10. Мразя Орео! Аз обожавам Орео. Така, обичате Орео. Пишете просто коментар. Хора, обърквам се вече с тези двойни. На мен не се вижда челото само на твоя бок. Виж. Това е само рамото ми се вижда. Това няма никакво значение. Сега опитваме Ореото. Аз го опитвам, защото не ми даде. Направо, като го видях, съм е така. Буквално много гнусно ми става. Това е най-вкусният чипс. Напишете в коментарите, харесвате ли такъв чипс. Да, велете, Вие харесвате такъв чипс и уникален. вие харесвате такъв чипс. Да, вие харесвате. Ореото съм права, ама зеления чипс е уникален. Разбрахте ли? Уникален. Sister, this is my sister. This is my sister. This is my brother. We are siblings, we care for each other. Everything we own. We only share because we're siblings. So I have same hair. No. Упси, с малко ударих Джони. И както винаги се вижда само челото. И веждите. И ръцете. Лузър. И ръка. Лузър. Лузър. Не, лузър е само на... Не. Добре, с това приключва нашия влог. Абонирайте се за канала, ако ви хареса това видео. Знам, че ще го гледат буквално минимум 39 човека. Понеже на мене скоро ми са 2000 гледания на шортовете ми в YouTube, ще покажа. И хора, видеото не е обработено. Скоро ще си имам нов компютър. Видеята ми ще са обработени, така че... Мани го това, че ми се повръща, бе. Аре, бай!